този брой на младите иноватори ще ви покажем как учени от Института за гората Камбан търсят антидот на дървесна гъба, която унищожава кестеновите дървета в България. Ще ви срещнем с швейцарски учени, които се борят с парниковите газове в атмосферата, като ги складират в скали. В предаването ще научите и как компания от Ню Йорк предлага иновативен метод за конструиране на сградите, в които един ден ще живеят астронавтите на Марс. Институтът за гората Камбан е водещ център, в който се изследва състоянието на горските екосистеми у нас. В него учените създават практически решения как да се стопанисват лесовъдските системи и горските генетични ресурси, за да бъдат защитени от ерозия и наводнения. Най-важната мисия на института е да бъдат опазени горите в България. Затова учените разработват иновации, чрез които да се борят с вредителите, които ги застрашават. Една от разработките е на младия докторант Ева Филипова и цели да елиминира вредното въздействие на гъбата Крифонектрия паразитика. Тя причинява висока смъртност по сладкия кестен и зимния дъб не само у нас, но и по света. Болестта, която причинява, се нарича ендотиев рак по кестен. Причинява силна смъртност на кестеновите дървета и в Европа, и в Северна Америка е направила големи поразии към дърветата. Но е открит начин, по който е спряна тази болест. И сега в България аз с моята докторантура и с моя екип се опитваме да го приложим и в България. Ние намираме ваксината срещу вредоносната част на гъбата. Учените не могат да вземат наготово опита на Западна Европа, защото кестените са два различни вида – американски и европейски, и подходът трябва да бъде различен. Гъбата Крифонектрия паразитика за първи път е открита в Северна Америка през 1904 година в ботаническата градина на Ню Йорк. Тогава се открива чрез наблюдения, че кестеновите дървета започват рязко да съхнат от върха към корена. Направени са многобройни изследвания и е установено, че тя всъщност е чужд вид, внесен от Азия чрез тогавашните търговски кораби. За много кратък период от време тя всъщност покосява милиони дървета в цялото източно крайбрежие на Северна Америка. 1930 година същата гъба се наблюдава в Генуа, Италия. Установява се, че тя се разпространява чрез вятъра, чрез дъжда, чрез насекомите и чрез хората, без въобще да се подозира, че тя се разпространява, тъй като е микроскопична и не се вижда с просто око. Учените установяват, че гъбата има два щама – вирулентен и хиповирулентен. Единият е силно вредоносен вирулентен щам и другия е потискащ щам, който всъщност дървото е болно, но то не проявява симптоми на болестта, т.е. то не умира, не изсъхва. Това е най-съща гъба, която има различни разновидности. Все едно две близначки, едната руса, а другата черна. Но русата близначка, хиповирулентният щам, който е с бял мицел, потиска черната близначка, вирулентния щам, който е с жълто-оранжев или оранжев мицел. Така всъщност вирулентният щам до такава степен е потиснат, че той не може да накара дървото да изсъхне, не може да прекъсне хранителните му вещества, понеже така се прекъсва хранителни вещества и от стъблото всъщност заздравяват всички рани.
Ако се види на едно дърво отворена рана, означава, че то е болно от вредоносния щам. Ако се види, че тази рана е затворена, това означава, че имаме хиповирулентен щам, който вече започва да лекува дървото. Учените установяват, че гъбата е навлязла у нас между 1980 и 2000 година и веднага започва да поразява дърветата. Всичките кестенови гори, които са в България, естествени или пък залесени, са в много лошо състояние. А на места са и почти 100% изсъхнали. Наскоро открихме една култура в близост до град Дупница. Там 70%, не са 100%, но 70% от насъждението с кестен е сухи дървета, т.е. мъртви дървета. А останалите 30% са в много силно повлияни изсъхнали части. Всички нови клонки, които излизат от дървото, са с раковини, тъй като това е много характерно за тази гъба, че тя прави едни раковини, едни некрози, т.е. рани по дървето, по клоните, по стъблото, по кората. И по този начин може всъщност да се предположи и след това в лаборатория да се установи дали това всъщност е гъбата. Вредителят не се вижда с просто око върху дървото, тъй като е микроскопичен. По кората на дървото обаче може да видим неговите плодни тела, които представляват жълти или жълто-оранжеви точки, от които излизат мустачки. В България се надяваме съвсем скоро с това изследване да открием този хиповирулентен щам, който да бъде внесен изкуствено в насажденията и естествените гори и той по естествен начин да се разпространи в кестеновите гори и по този начин ние да излекуваме кестеновите гори на България. В момента установяваме коя е генетичната група и след това тази генетична група ние ще търсим хиповирулентния щам, който трябва да го има в самите гори, но ние трябва да го извлечем оттам и след това да го внесем в повече дървета. Ние трябва да намерим местния хиповирулентен щам. Задачата на Ева Филипова е да установи всички групи на щама в България. Изследването към момента посочва, че в всички места, с изключение на източни Родопи, е установена групата EU12. В източни Родопи се установява, че най-вероятно има друга група, която е EU1. Това означава, че имаме различни влияния от съседите на България, тъй като има изследвания, в които в Турция е установена групата EU1, т.е. този щам е преминал границата между държавите и се е настанил в южната част на България. А в Гърция и Македония са установени групите EU12 и по този начин те са също преминали границата с България и са се настанили в западната и югозападната част на държавата.